Българското кисело мляко и консумирането на голямо количество млечно-кисели продукти са медицинското обяснение за здравето и дълголетието на българина. За съжаление, до преди 100 години. Тогава сме били на първо място в Европа и света по столетници. Днес Lactobacillus bulgaricus ни дава нов шанс. Нова възможност да се върнем отново в челните места в класацията от 30-те години на миналия век. Този път Lactobacillus bulgaricus е концентриран в пробиотични храни и добавки, капсули, мед и козметика. Пробиотичен продукт означава нещо, което съдържа живи клетки на добрите бактерии. Бактериите се делят на 3 вида. Добри бактерии и лоши бактерии. Добрите са тези, които подпомагат човешкият организъм в неговото развитие. А лошите са тези, които причиняват различните болести, пневмонии, рак, туберкулоза и така нататък. И има и трети вид бактерии, които са неутрални. Добрите бактерии, съгласно Световната здравна организация, са само 10 на брой. Това са млечно-киселите бактерии, в които влиза и нашият Lactobacillus bulgaricus и Streptococcus thermophilus. Те са бактериите на българското кисело мляко. Те са от растителен произход и не са нормални обитатели на човешкият организъм. Докато останалите пробиотични бактерии, като ацидофилус, бифидобактерии и други, са нормални обитатели на човешкият организъм и човешкият организъм до известна степен е свикнал с тях. Основният процес, за да се появят добрите качества на бактериите, това е адхезията между лактобацилите и дебелото черво. Колкото по-добра адхезия има, колкото по-добро прилепване, толкова по-мощен имунностимулиращ ефект се получава. И ние, лекарите, които работим в тази насока, знаем, че Lactobacillus bulgaricus и Streptococcus thermophilus са най-силно прилепващите с най-голяма адхезия към дебелото черво в сравнение с останалите лактобацили. Освен това, Lactobacillus bulgaricus има и много други полезни качества. Той е доказано при него, че има изключително мощен бактерициден ефект, т.е. веществата, които отделя естествените антибиотици, са с много по-мощен ефект в сравнение с останалите лактобацили. Има едни от най-мощните ефекти, като антираков ефект и така нататък. Всяка една бактерия се поставя в условия, които са и най-добри за нейното съществуване, живот, деление и крайната цел да се мултиплицират тези бактерии до концентрация, която ни е необходима за даден вид продукт. Прави се хранителна среда за определен вид бактерия, създават се условия оптимални за живот и се почва ферментация до момента, до който ние преценим, че сме достигнали желания брой бактерии. Това вече е течният концентрат на дадената пробиотична бактерия. Значи, това е централният офис. Тук. Заповядайте. Така. Ние произвеждаме първо органични, пробиотични, функционални храни. Общо 11 на брой. Там, където видяхте, се извършва ферментационния процес. Получават се микробите, Lactobacillus bulgaricus, Streptococcus thermophilus или други лактобацили, в зависимост от предназначението. И при този биотехнологичен процес протеините, белтъчините се разграждат до чисти аминокиселини и в този продукт има всичките известни, необходими на човека 22 аминокиселини. Мазнините се разграждат до органични масни киселини,
като преобладават полиненаситените масни киселини, които са полезни именно те за човека и предпазват от атеросклероза. И въглехидратите се разграждат до обикновени захари. Много от хората по света страдат от липсата на този ензим, така наречена бета-галактозидаза, която пречи разграждането на лактозата, което рефлектира върху стомашно-чревни проблеми. Така че ние премахваме лактозата, тези продукти, за да се избегнат тези проблемите, които биха имали хората с алергия. От друга страна, самите лактобацили, на тях основната им храна е млечната захар. Те от своя страна също така консумират млечната захар и в тези продукти почти липсва млечна захар. Но течният концентрат има трайност. Някой отправя към около 7 до 10 дни. Това го знаем, примерно всеки един от нас, като се купи кисело млеко от магазина, знае, че трайността му е 15 дни максимум, при положение, че няма някакви си консервиращи адитиви в него. Значи целта е ние да удължиме този срок на годност. Труден процес, защото трябва фактически бактериите да останат живи. Всяко едно сушене означава ние да ги умъртвим чрез температура. Значи, принципно по конвенционалния метод на сушене ние не можем да изсушим този продукт. Ето защо използваме една много сложна техника, така наречената сублимационна сушилна. В 1 грам от този продукт, било то за деца или за възрастни, за които ще ви говорим след малко, се съдържа минимум 200-300 милиона живи клетки на Lactobacillus mulgavibus. Значи използваме един трик, това е гимнастика от физиката, намаляйки налягането, значи слизайки в зоната на вакуума вече, от порядъка някъде на около 10 на минус 3 мегапаскала постигаме вакуум. В такъв случай водата от ледено състояние директно се преобразува в водни пари, без да преминава течна фаза. Значи това е, така да го наречем, сложността на сушенето на биопродукти, за да може процесът на сушене да не надвишава температура над 35-40 градуса. Това е много важен фактор, за да пазим бактериите живи. Реално погледнато те са в анабиоза, нямат вода, това не им позволява да се развиват допълнително отделение, с което ще нарушим даден вид продукт, защото те продължавайки да се делят, че образуват нови метаболити, които евентуално не са желани. Освен това, при тази ниска влага, казах около 3-4%, забавяме много силно процеса на ензимните реакции, което също не гарантира, аз казах, 2 години и половина трайност на дадения продукт. За предпочитане е да се съхранява в хладилник, може да се съхранява и при стайни условия, като ще чуем, че това е едно от нашите фактически постижения, че може да се съхраняват пробиотиците при стайни условия. Вече в съвремието разполагаме с възможността да командваме процесите на ферментация и на сушене. Дори ако имаме възможност, физическа възможност да влезна в интернет, намирайки се в Нова Зеландия, да го наречем, което се намира точно от другата страна на Земята, бих могъл да влезна и да коригирам данните параметри, евентуално ако се налага, въпреки че всичко се е програмирано в момента и се командва автоматично. Това е обичайната доза, за която говорим. Така. И след това го затваряме, за да не стане. След това поставяме малко мед. Значи аз ще сложа във вашето кафе. Тук. А тук няма да слагам, защото ще ви стане много сладко. Или ако искате да ви сложа, това е такъв обикновено кафе, което е от експресо машина. В него се съдържа пробиотик, както и видяхте, изчакахме да се охлади малко, за да не убием живите клетки. Бих казал, че това е кафе, което ви стимулира човешкия организъм. Сега като го изпиете това нещо, тая вечер няма да ви се яде до към 8-9 часа. Ще чувствате наситена, защото протеините ще ви
аминокиселините ще ви наситят организма. И просто няма да ви се ядеш. И ще се чувствате стимулирана. Тая вечер се чувствате стимулирана. За нас мъжете, примерно, е хубаво, че може да изпиете след това 2-3 чаши вино или който предпочита по-така напитки, няма да се напиете. Това е космическа храна, бъдещето, където казват, че щяло да се появи шестата раса, като няма да яде месо, да убива животни, а ще яде такава микробиологична храна. Защото тук 200 грама от това нещо ви дава абсолютно всичко, каквото ви е необходимо на организма за целия ден. И просто с изключение на пресните плодове и зеленчуци, тъй като дава витамин С и останалите неща, ви няма какво друго да вземете. И докато ви го пиете, аз ще ви разкажа как го създадохме това нещо. Значи, пробиотичните, органичните, пробиотични функционални храни и хранителните добавки бяха разработени след 1980 година. Тогава аз като млад асистент ми възложиха непосредствено да отговарям за разработването на храните на Българската космическа програма. Изпитванията бяха в различните клиники на Пирогов и тук на Военно-медицинска академия. Изнасяхме определено количество още тогава за въздушно-десантните части в Афганистан, руските въздушно-десантни части в Афганистан. Впоследствие беше продавано от българската държава и в други държави, в които се водеха военни действия. В Ирано-иракският конфликт продаваше се на Ирак и на Иран едновременно. В Чад войната в Либия и в други страни. През последните години го ползваха нашите войници, военни части в Косово, в Ирак, които бяха. На времето се говореше, че българският държавен глава Тодор Живков се почиствал кръвта. Това е средството, с което той се почистваше кръвта. Той вземаше розово масло заедно с пробиотици. Това бяха нещата. Тогава се казваше живозитал това нещо и се разпространяваха за членовете на Политбюро. Се говореше, че българският държавен глава Тодор Живков се почиствал кръвта. Това е средството, с което той се почистваше кръвта. Той вземаше розово масло заедно с пробиотици.